Предишният епизод го приключихме, докато Емо и Габи търсят крепостта Калемегдан, за да си направят фалшива сватба там. Сега, ако щете, вярвайте, ще започнем оттам, откъдето приключихме последния път. Здраво! А как удочи до крепост, където се сливат река Сава и река Дунав? Хайде, и те си умешаха езиците заради нея. Габи носи лингвистичен хаос. Разбра. Ушлям. Как може да не запомниш как се казва така? Но забрави го, то беше някакво изчанчено. Абе не е било изчанчено. Какво му е сложното на думата кале? Идва от арабски и означава крепост. Сега ще проверя в интернет. Цъка, само секунда проверявам. В Уикипедия пише, че в България има 126 местности, които имат кале в името си. Той три пъти го повтори, тя на третия път го чу. И после го забрави. Здраво, как уточи до крепостта, където се сливат река Дунав и река Сава? С този жест жената каза буквално: не искам агресия, аз минавам с мир от тук. Тук има намаление на маратонки. Няма пари за маратонки, а жената каза да ходим там направо. Его е, Калемегдан. Калемегдан, да. Така ли се казва? Калемегдан, да. Ако в Белград чуете, че на някого му викат Джони, значи на 99% се казва Никола. Идва от галеното Ниджо и така се стига до много Джонита. Друга полезна информация. Ако сте вегетарианец, там това е равнозначно на гей. Вижте сега, ако не се правих на булка, можеше да добия някой сърбин тук. Питах обости. Ето го за тепе. Млъкни се, обърни. Обърни се, бе, жена. От толкова с приказки го изтърва. Хайде, бе. Ето и на крепостта стигнахме. Айде на полянката да сключим на брака и да се ходим. Момента, в който те видех. Ама майки му, нека. Момента, в който те видех, сванах, че си сгодна жена. Тропате на балончета. Обещавам да съм кавалер. Кавалер. И да те чекам на всички да тиша. Бабе, хилът. Но това може би си писача. Направих обещанието. На Габи не й дадохме да диша Хели, защото я чувате как говори. Като малка тя е паднала в казана с Хели и си е взела дажбата. Взимаш ли ме? За това предавание да. Ти така ли беше преди няколко години? Тя щастлива. Иска да се жени, а ти гледаш намаление на маратонки. Гледаш някакви намаления. Но иначе нищо общо с младоженеца. Аз бях нисък и с костюм. Той е висок и сантък. След тази, мога да я наръка, доста тъжна церемония, героите ни тръгват към Любляна, но преди това зареждат, защото Емо има мисия да разбере къде е най-ефтин дизелът. Айде да видим каква цената. Това да заредиме. Дизел 124, какво ще рече това? Евро и 2-3. 124, 1 евро, значи колко излиза, 2 лева. Дизел е по-скъп тук. Поне лесно излезнахме от Сърбия, защото от Белград до Любляна само направо. От Хасково до Димитровград също е само направо. Още не съм близо в кухнята, това е за първи път. Ми, време ти е. Нещо сладко дай, дай нещо сладко. Моля ти се, жена, дай му вече нещо. Дай му нещо, че байгън ми станаха молбите му. О, трошинка си ми взел. Мислиш за нас? Това са конски кюфтета, помежду другото. Мислих, че са сурови и тя ще прави църпър вътре в кемпера някакъв. Добро утро ли, добър ден. И си тука. Абсолютно всичко си е по-нашен. Църпър в българ. Така трябва. Емо лапа кюфтетата все едно са хапчета. Браги, имаш, искаш ли хапче ли да сядам? Видяхте ли как великия везир на Османската империя даде позволение на ханъмата си да седне? Героите ни вече влизат в Любляна. 6 часа го караха то с маломерен апартаментото там. Чуйте какъв гениален спор започнаха. Откъде тръгнаха, какво си отговориха и докъде стигнаха. Ай, трябва скоро да влезем на вече в Любляна. А? Ще малко. Аз ти предлагам, след като влезем, направо да ходим да хапнем някъде. Чеки първо да влезем. Ама ти какво ще кажеш? Чеки да стигнем първо, па тогава ще видим какво ще правим. Ние почти стигнахме. Какво? Почти стигнахме. Почти не е като стигнахме. Трябва да знаем какво ще правим, като стигнем. Ще ядем, какво ще правим? Еми, значи ще ядем.
Много проблеми има този човек. Не е един и два да кажеш, че лесно ще ги реши. Кръста го заболе, да не говорим какво е на врато му, главата му загоре, сега на всичкото отгоре и изгладне. Сега, Габи, на къде да карам бе душа? Ами сега, давай на... не знам ли аз. Давай надясно. Наляво, не знам. Надясно. Как реши след тази никак не проста инструкция той да завие наляво, нямам ни най-малка представа. Много ми харесва, че Габи непрестанно гледа картата, гледа умно в нея, върти я и може би тя си мисли, че тази карта й помага. Али сметаш ли, че сме навам? Речник на северозападните думи. Навам означава натам. Не, нищо не смятам. Просто искам да видиме някой луд да се разхожда в това дъждовно време да го питаме. Емо и Габи разбраха, че са на центъра, най-често споменаваната дума от 3 часа насам и тръгват да паркират. Извинявам се, отплеснах се. Та, Любляна е 273 600 души, като аз не познавам нито един от тях. Известен е като градът на студентите. Един на всеки 10 жители е студент. Нещо като Благоевград, но без чалгата. Магазин за боски. Бельо. Това всичко им е център тук. Да, централната улица. Да, що ми има толкова магазинчета? На къде ще ламиня? На къде да ловим? На къде изкушава нататък? Втората вечер от пътешествието на Емо и Габи е различна. Те ще трябва да спят в кемпера си. За тази цел трябва да намерят къде аджеба е къмпингът, в който трябва да паркират къщата си на колела. Не, искаме електрисити. Електрисити. Да, фин. Само тока иска да плати човека. За него задължителните еко и туристически такси не трябва да влизат в пакета. Айде, малко ясно на моята тема. Той е като българските еколози. Да. Той обича всичко, обаче не иска да си плаща. No! Да. Електриситим самото не. Българите отказваме да разбереме, че след като се изсереш, някой трябва да ти измете. Ами той каза, че ще стиска. Ами добре. Явно няма да ака. Как беше да? Любляна, people, 1-2 million. How much? I think it's 200,000. Oh, very small. Yes. Oh. Slovenia, 1-2 million people. 2 million. 2 million. Oh. We're from Bulgaria, 7. Oh yeah, sorry, it's very small. Нещо ми се сви в корема. Хайде вече да не викаме Булгар, Булгар. Любляна сигурно си имат зоопарк, не им трябва той да им идва на крака. Няма да спа на втория етаж, защото ме страх пък да не падна отгоре, по-добре на първия. Ако пада това отгоре върху мен да пада. Свързваме се с тока, вече имаме топло и ще спиш там. Я да си видя леглото, гледай сега. Дали ще ми е тесничко? Ето място за три пъти! Я гледай, я тука съм си перфектно, леко и стълба си имам даже, виж. Браво. Ти се притесняваш, че ще... Аз си мисля, че ще ми е тесно, но гледай, това си е спално, бе. Скотията тук, бе. Много приятно, топличко, печка, телевизорче. Даже се нагодих телевизорчето така към мене, защото то се върти. Гледах си телевизийка. Супер беше. Кемпера си е апартамент. Ух, да, тесното е. Майка, възпре да ми свириш на дедовия. Обърнете внимание на този изключително ценен момент. Как Емо сяда. Голем пом... Патесен, да. Вече му е мирно на дедовия и потеглят на сръбска музика. Лоши нещо знам, пренаричаш ме. Ще е така българска някаква. Шампанско и сълзира. Ивано, нали? Шампанско и сълзира. Тази песен беше много модерна на времето. И сега си е модерна. А може да си е модерна. Ами това е Evergreen. Той винаги е модерен. В момента Милко Калайджиев ревнува. Хайде пак ще започваме да мерим къде нафтата аджеба е най-ефтина по Европата. Към 2 кинта е в Словения, България си остава най-ефтин. И добре бе, имаше хиляди публикации как България бил един от най-скъпите по това време. Сърбия с колко там по-скъп, отколкото в България, да. Тук пак в Словения по-скъп. А те много неща, които се говорят в България не са вярни, ние просто винаги искаме да сме най-зле. Габи и Емо влизат във Вал Гардена, зимен курорт като слънце. Ако видиш по-хубав, здраве му кажи.
курортът е тесен и Емо трябваше да вади челъми и да търси дикиша как да кара то с огромен фургон по тесните сокаци. Обажда си Ники Никол, за да възложи задача на Емо и Габи в Валгардена. Ехо! Младоженците! Задавай задачата и да действаме! Много добре не си играеш ролята. Ти много искал камера. Шатурам, обещал съм бе, шатурам, просто заговариш. Шатурам, шатурам. В Белград се разправи и ставаме в момента някакви задачи, които по някакъв начин са свързани с нашия личен живот. 1970 година стана фигурист на Славия. Впоследствие станах няколко пъти шампион на България, печелих Купа България, казах как прекрасни години в Ивровото партане. И аз не съм се качвал, само по телевизията съм го гледал това, бе, началник. Ще се... Ще се прибия. Една обща задача, за която вече, ако изпълните, ще спечелите за вашето младо семейство допълнителни 30 евро. Задачата на Емо и Габи е да идат до една много известна ледена парзалка, да сложат кънките и да я прекусат по дължина без да паднат. Ако изпълнят, ще получат по 20 евро на капак. Но има и бонус задача. Те трябва да изгледат едно видео с последното изпълнение на Албена Денкова и Максим Ставийски и след това да пресъздадат техния танц. Ако го направят, ще спечелят още 30 евро отгоре. Нали ти обещах, Николов? Ет, защото на друго место не ми става. Тука ли я? Тука, доволен ли си? Доволен си. Емо като един спортист тучен отива да опипа почвата. Гледайте сега как ще се учуди, че ледът е лед. Лъжи му, прибива ги. Леле, майко. Помежду другото, гледай. С маратонки по леда. Това е монтанския начин за лизгане. Вие ще ме намразите и то с основание, но пак го направихме. Прекъсваме за днес епизода. В следващия епизод ще видите невероятният танц на Емо и Габи, както и как се справиха с задачата си за 20 евра. А и какви други неща ще видите, нямам търпение да ви ги разкажа. Но всичко с времето си. За сега, чао, поклонни аплодисменти, че бяхте с нас.